Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Габи и това е Габитек. Добре дошли! Днес ще ви представя една клавиатура, която също, както и миналата мишка, която видяхте, е за една каса от хора, които са в професионалните и компютърни технологии, в графичния дизайн, в програмирането. Но преди това искам да благодаря на Жар Компютър за това, че ми предоставиха за това ревю. Жар Компютър са фирма, която от 20 години на българския пазар и имат асортимент от над 185 000 продукти в различни категории. Аз лично съм пазарвала от тях много пъти и съм изключително доволна още от преди Габитек да съществува. Така че ви ги препоръчвам. Линк в описанието. Нека да започваме. Това е Logitech Craft. Клавиатура, която е създадена за хора, които се занимават с видеообработка, програмиране, обработка на снимки и така нататък, съвместима с Mac и Windows. Както виждаме, кутията не е от мек картон, а от твърд картон и е доста премиум, като за един наистина елегантен продукт. Отваряме я. Наистина виждате, кутията е здрава, предпазва клавиатурата вътре. Това е така наречената Low Profile Keyboard, защото е доста ниска. Самата клавиатура също има доста прецизно направена опаковка. Паряме внимателно. Кутията, освен клавиатурата, имаме и нашият кабел за зареждане, предавател и Quick Guide. Клавиатурата работи с приложения като Photoshop, Adobe Premiere, Microsoft Word, PowerPoint, Excel. Чувствам се да пишеш върху нея, хората казват, че е доста приятно и може да бъде свързана с Bluetooth и с 2,4 GHz Logitech Unifying USB Receiver. 10 метра е обхвата на връзката. Разбира се, има Type-C зареждане и тя е доста тиха, не е кликаща. И най-интересната функция тук е това wheel, което се върти. Разбира се, чрез него може да премесвате вашия таймлайн, когато правите видеообработка. Или както подобно на мишката MX3 от Logitech, имаща подобен wheel в частта на палеца, тук имаме същите функции с този. Може да преместваме таймлайн, може да увеличаваме текст или да сменяме страници. Друго интересно с тази клавиатура, че има така наречената подсветка на тъмно, която не е както си го представяте при геймърските клавиатури RGB, а просто елегантна подсветка. Разбира се, сега ще я включим. Ето тук е този бутон, в който я включваме. И ето я и нея. Наистина е премиум клавиатура. Turn the keyboard.
Клавиатурата е изключително красива и приятна за използване, затова я препоръчвам. Виждаме, че съпортира доста програми, така че не мисля, че имате някакъв проблем с нея, особено ако работите в сферите, които вече изброих. Благодаря ви, че гледахте това ревю и моля ви, харесайте видеото. Линк в описанието.